Здравейте на всички, които сте дошли. Благодаря много, че се отзовахте на поканата за пресконференция. Аз ще дам подробна информация, детайлна, по отношение на нещо, което според мен е много важно за хората и се очакваше доста дълго време. Община Русе е започнала мащабна програма по възстановяване, по ремонт на градската среда. Изключително мащабна програма с осигурени много средства. И в момента ще дам информация по отношение на улици, междублокови пространства, които са в програмите ни за работа, които вече са изпълнени в рамките на последните няколко седмици и предстои обаче през годината да изпълним. Като аз имам две възможности за работа по отношение на дейности по ремонт на улици и междублокови пространства. Това е първо общинското ни предприятие комунални дейности, което е с доста усилени възможности. Работи много активно с няколко бригади за асфалтиране и сега ще ви кажа каква амбициозна програма има самото предприятие, която е утвърдена от нас. Самите хора ще чуят къде трябва реално да се подобри средата. Също така, другата ми възможност за работа е с фирми, които се избират през обществена поръчка, съобразно стойността на дадения обект, паркинг или улица. Там също след процедури фирмата, която спечелва, ще каже каква дейност имаме по външен договор. Така, първо, общинското предприятие комунални дейности. Въпреки, че сме още май месец, мога да кажа, че до момента е изпълнило пътя на Никола Обретено в училището към задния двор, който е в отвратително състояние и реално е осигурена възможност на родители и ученици да съвсем друга среда. Улица Околчица, блоковете 82, 85, 6 и 7 в Здравец са ремонтирани. Пътна връзка на улица Дряновска и пътя към булевард Липник, там са няколко фирми, като Бадер и други. Осигурено е вече да не пътуват по черен път, а реално е ремонтирана пътната връзка. Нещо много важно, в ДЗС, улица Централна е изцяло преасфалтирана и хората в квартала вече я ползват. В Чародейка, там не знам от кога не беше работено, но улица Никола Табаков, заедно и зоните са паркирани между блокове 109 и 104, вече са изцяло ремонтирани. Предстои цялостен ремонт на участъка около блок 206 в Чародейка и зоните за паркиране и подходите в тази година. В Здравец Север 2 остана един блок незавършен преди зимата, това е Потсдам 2. Правим изпитване, има влага в почвата и в сложената трошено камена настилка. В момента, в който няколко дни горещи има, топли има, да позволи блок Потсдам 2 ще бъде асфалтиран. След това обаче се прехвърляме в Здравец Север 1 с общинското предприятие. Това са блоковете зад Мотопфоя. Там ситуацията е критична. Предполагаме тази година да изпълним ремонт в улица Бабуна планина и улица Рупел, основни за Здравец Север 1, както и паркинги и междублокови пространства на блок Рупел, блок Родопи и блок Бабуна планина. Не са всички блокове в Здравец Север 1, но просто няма как за една година да се изпълни изцяло в целия квартал. След това в централната градска част по булевард Скобелев има два блока в критично състояние. Знаете, това са блок Харитон и блок Бачо Киро. Блок Харитон и Бачо Киро, това са на СБА спирката, блоковете зад спирката са в критично състояние. Те ще бъдат ремонтирани. Предстои да от ОПЕ комунални дейности. Също в програмата на ОПЕ комунални дейности в квартал Родина. Околните пространства и паркингите около блокове Сакар планина, Лозен планина, блок Вежен и блок Панагюрище. Многократни жалби, критична градска инфраструктура с огромни локви, много е зле в Родина положението в тази част. Тези четири блока, пространствата изцяло трябва да се реновират. В Дружба 1 сме направили обследване с комуналното предприятие и предстои асфалтиране блок 16, както и има алея транспортна и паркинг около блок 2 и 3. В Централен Южен район
комуналното предприятие е възложено ремонт на паркинга пред блок 4 и цялостно ремонт качествен с изрязване на всички дупки изцяло в цюровете, защото също има много участъци, които са от години западнали. Най-важното обаче за комунални дейности е продължаването на площите за широко обществено ползване, ремонта. Това са нашите паркове. Ще завършим тази година парка на Възрожденците. Направено обследване и предстои комунални дейности да направи ремонт на площада на доктор Мустаков, така нареченото американско пазарче. Изцяло, просто там е в критично грозно състояние. Всичко ще бъде с нови бордюри и нова асфалтова настилка. И едно място, което е много приятно, парково, но не се поддържа от много време, това е площада, зеленената площ на площад Дунав 17. Това е бюрото по труда, големия паркинг и след това има една зелена площ, която е в отвратително състояние. Там ще го направим абсолютно парк. С бордюри, с асфалтиране, чешмата трябва да се възстанови и това е за тази година. Това е работата на комунални дейности, само сферата на асфалтирането. Отделно допълвам, че комунални дейности непрекъснато сменят осветителни тела и продължаваме слагането на нови метални преградни елементи. Виждате, сменяме по Цар Освободител тези ръждивите елементи с изцяло нови. Съобразно доставките правим и това. Също така комунални дейности пое и ремонта на спирките. Критично състояние. Един камион с стъкла сме сменили, 20 и няколко спирки. Сега чакаме доставка на нов камион с стъкла. Но има лошото новина, че има спирки, на които ние ги сменяме. Стъклата след това се чупят. Направили сме обобщение на предложенията от хората. Събрали са ми ги колегите за облепяне на спирките. Говорили сме с фирми от Русе, на които да се възложи изработването и на стикери, съобразно темите, които отделихме, да бъдат облепени, но не можем да облепим за първата година повече от между 20 и 30 спирки. Това ще бъдат най-използваните. По отношение другата способност, която има общината за ремонт на градската среда, това са външните фирми и там ние имаме три източника на финансиране. Първо, това е общинския бюджет. И по повод на това е сключен договор за текущи аварийни ремонти на пътната настилка с фирма. Също така това са средствата от държавния бюджет 6 милиона и половина. И след това това е кредита, който гласува Общинския съвет да се изтегли. Там процедурата е приключила, имаше 6 броя предложения и лихвата, която е предложена от банката е 0,13. 0,13 лихва за целия период на кредита над основния лихвен процент, което е наистина доста добро и съобразно предложенията и на другите банки и това, което очаквахме. Предложението е добро. Предоставили сме ви списък на улици, които е направено обследване и ще предложа на Общинския съвет окончателно да утвърди списъка за улици, които да се ремонтират с сумите от кредита. Така че това е един елемент на финансиране. Вторият елемент е с пари от държавата. Там са предвидени 4 големи улици. Това са Солон, Тулча, Плиска и Доростол. Сега, за тези улици е имало проект да се ремонтират преди години, но е спрям проекта заради водния цикъл. Има издадено разрешение за строеж, изключен договор с изпълнител. Ние сме за това в момента се започна работа по Солон и по Тулча, по повод на тези договори с изпълнителя, които са сключени преди години. Реално обаче сумите са различни вече и в момента предстои предоговаряне на сумите по заплащане по този договор за 4 улици, издадено разрешение за строеж. Но 4 улици ще бъдат изцяло ремонтирани с тротуарите и уличната настилка. Като за Плиска твърдо ще има и велоалея направена, защото ширината на тротуара позволява. За другите ще направи всичко възможно. Нали, където е възможно и ширината позволява, дори да е за споделено използване, но да разширяваме веломрежата, както на Бозвели, което се опитвам непрекъснато. Сега, по отношение на работата на Бозвели на тротуара, който се ремонтира с нови плочи, в западния тротуар има плочи и с асфалт се направи велоалея. Трябва да мине на КОБД, правилна бележка.
Правилна бележка и маркировка. Да, правилно. 12 милиона с 2 години гратисен период и след това се изплаща с тази лихва 0,13 за 10 години. Ами 4 милиона и 200 хиляди са от общинското финансиране, 6 милиона и половина е държавното и 12 милиона е кредита. Това е за тази година, само за... Това е без бюджета на комунални дейности. Комунални дейности отделно има бюджет на 3 милиона и половина. Съответно, сумите за градска среда, които сме кумулирали, са наистина големи и смятам, че гражданите ще усетят съществена промяна. Така. Да. По работата с външното дружество. Да. Работата с външното дружество. Ще ги съберем накрая. До момента са направени блокове, между блоковите пространства на блокове 7, 8, 9. В дружба 3, блок 13 е почти завършен. Огромно пространство е блок 13 от двете страни. Имаше много работа. Блок 11 почти няма паркоместа. Там пред него ще се направят каквото е възможно, стълби и други паркоелементи. Между блок 15 и 16 едно пространство ще го превърнем в микропаркова среда. Много интересно ще стане. Блок 22 много сигнали има за наводняване, за лошо водоотвеждане. Изцяло средата около блок 22 ще се ремонтира. След това булевард Родина зад Русенския университет. Знаете, на в края на булевард Родина до блок Шабла е отвратително на тази част на платното. Там мина ВИК цикъла и булевард Родина в края вече пред блок Шабла изцяло е дарен за преасфалтиране и ремонт. Смятам, че средата ще стане много добра. И осветление ще сложи. Друго място, за което има много сигнали, е подарено и се обследва за ремонт, е улица Борисова, блок Вяра 2. Това е на кръстовището с Бозвели, вече в частната тя. Там е отвратително състоянието. Там тази година трябва да се изпълни пълен ремонт, както зад картинната галерия. Завършихме вече в рамките на тези средства общински. Зад картинната галерия няколко блока са, изцяло паркинга е изцяло реновиран. Сега една малка улица в център, улица Витоша, от много години там е критично състоянието, ще бъде направена. Една улица Витоша няма. Ще се направи. Една от улиците в Долно Абланово също ще подлежи на ремонт. Сега паркинг на един много голям блок, те са няколко, но се води на блок Люба Ивошевич във Възраждане, но там са няколко, също ще бъде ремонтиран. Паркингите на енергетиците завърши ремонта. Той беше под договор с друго дружество. И по улица Гоце Делчев, блоковете Мир и другите 4 блока около него, там проекта се забавя. Виждате тези машини, които стоят и камарите с техника и с материали, защото се оказа, че проекта, който е за... Там се прави не текущ ремонт, а голям ремонт с проект. Има много наклонени части на терена и проекта в частта водоотвеждане е сбъркан. Проектанта е в София и в момента препроектира. Говоря непрекъснато с хора от тези блокове. Проектът ще бъде завършен, фирмата е на терен, средства има в бюджета, просто забавянето е заради препроектиране на това нещо. Сега искам да попитам, има ли нужда улиците от кредита сме ви ги дали, които са, те ще бъдат внесени, няма да ги чета, ще бъдат внесени на общински съвет и реално работата по тях започва ударно. Като ще се направят възлагания, част от улиците, те са подредени, последния начин сме ви ги представили. Първите две улици са на директно договаряне, следващите улици в по-света от свят са на събиране на оферти с обява, това е според стойността, и в най-тъмен цвят са улиците, за които ще се проведат процедури по закона за обществените поръчки, които са с продължение над един месец. Тези улици, които според моите знания, чекирам тук, това са 5 улици, 6 даже.
Ето и по Фердинанд минаха водни цикъл. Там те всъщност капаха Фердинанд. По улица нищо като топофикация. Да не говорим тук за центъра за... Също. Значи те едни други хора минават и... ВИК минават на тези улици, ВИК има да изпълни локално асфалтиране, а не цялостно асфалтиране. Там, където минава ВИК в Русе, 28 улици, извън всичко, което ви чета, 28 улици в града цялостно се асфалтират от ВИК по проекта, което ние го изпускаме от 160. В другите обаче, не съм сигурен дали са 160 засегнатите улици, но 28 знам, че цялостно се асфалтират. И има такива асфалтирани. Вчера бях в Средна Кула, там има две дълги улици и основната е цялостно асфалтирана от ВИК. Там, където обаче те засягат много по-знаете, под 50 на 100, те правят локално асфалтиране. На тези улици, където ние сме преценили, че трябва да се асфалтира, не е защото ВИК прави локално асфалтиране, защото считаме, че улиците се нуждаят от ремонт, независимо от ВИК. Тези улици се нуждаели от ремонт и преди ВИК да осъществява проекта. Част от улиците, които ние в момента са в този списък, са улици, които са били по проекта още на предната администрация, а е спрян ремонта заради ВИК цикъла. Тук е много важно да се каже, че се подписват многостранни споразумения между ВИК и общината, аз го казах на сесията, и изпълнителите на ВИК и общината, за да няма двойно финансиране публично. За това, примерно, се вижда, че на Плиска участъка е сложен един слой, не е завършен, затова хората не могат да ползват цялото платно, защото там е изчислено, че нивелетата на пътя не предполага да сложат и окончателен слой, защото след малко трябва ние да минем да фрезоваме и съответно ще се фрезова нещо, което е асфалтирано от ВИК преди месец. Затова където има ремонт от нас и нивелетата ще се запазва, няма да вдигаме нивото на пътя, там подписваме споразумение и се оставя трасето не асфалтирано, за да не се получи два пъти да асфалтираме едно и също място. Така че тези участи Фердинанд е направен 2007 година, от тогава имам страшно много аварии, и те не са само на пътя на ВИК. Виждате, ВИК в момента копае в южното платно на Фердинанд, в северното платно е критично, като преминаваш непрекъснато. Това нещо се нуждае от ремонт с години. С години. Мъката моята беше 2 години да изтърпя, да мине ВИК цикъла, преди да почнем да правим този ремонт, което е и хубаво, защото се събраха средства достатъчно, за да се почувства реално от гражданите ремонта. В община Русе миналата година също се отделиха 4 милиона и 200 хиляди лева бюджетни общински средства. Нямаше кредит и нямаше от държавата пари. Мисля, че и миналата година само 60 междублокови пространства има направени миналата година. И реално те съществуват. И тази година също много междублокови пространства ще се направят. Целта ми е, и тук ще спра, то съм отговорен на въпроси, това е така наречената микроградска среда. Това е мястото, където ние живеем. Може да направиш 1000 мегапроекта, паметници и всякакви други неща, но когато хората излязат и видят отвратителна среда на паркинга или по улицата не могат да бутат количка, защото тротоарът е счупен, за мен това до голяма степен води до напускане. Тоест мисля, че микроградската среда предпоставя по-добро качество на живот. В крайна сметка това в дългосрочен план се отблагодарява на града. Затова влагаме много средства в това. То е невидимо благо. Като го разтелиш на толкова много места, не може да видиш една огромна мегаконструкция, но в крайна сметка мисля, че това е, ще има мега ефект. И тук спирам. Да, на повечето места и тротуарите се правят. Не, виждате, че където има плочи, сега примерно на Солон, единият тротуар е асфалтов, защото беше асфалтов. Другия, където е с плочи, сега точно на Солон ще е олицетворение. Ще е с плочи и то качествени. На Бозвели също с плочи го възстановихме. Където позволява да е с плочи, ще го направим с плочи. Не може ли сте възстановили с плочи, господин Милков? Има само 50 см плочи. Там ще е асфалт. Не съм съгласен с вас. Източният тротуар е изцяло с плочи. Западния, по мое настояване, също трябваше да е цялостно с плочи, по мое настояване се направи велоалея, която правилно отбелязахте, че не е маркирана. Но източният тротуар, т.е. от към центъра, е изцяло с плочи и е широк и е изпълнен според мен добре.
Там няма асфалт, там има само плочи, поне 2-3 метра широк тротуар. И повече. Готов съм този въпрос да отговоря, ако няма всякакви други въпроси, които вълнуват. Предпитите не са, моля, натушени много плочи и претока да тази сакатонените да бите по-рво, са образували матонените и сериозни нагадени. Площада е възложен изцяло за ремонт на фирмата за текущи аварийни ремонти. Започна са пред доходното здание, поетапно ще се ремонтира. Предпитите вен просто не може да заградим изцяло. Първите проблеми са, че чакаме плочи. Значи тези плочи гняваме на склад. Получаваме материали, т.е. фирмата получава материали, прави ремонт. Пред ТТВН ме е срам всеки път, защото пеш се прибирам и пеш идвам. И всеки път, като пукат плочите под краката ми и хората ме гледат, мене ме е срам. Там трябва да се направи ремонт. Лампата, която беше на Хоросан, сигурно 10 години, е ремонтирана с плочи, но такива имахме. До плочите на трасето се доставят и съответно като се доставят, ще ги ремонтираме. Също казвам да се попълва постоянно с пясък и между паветата, защото като легнал пясъка има огромна дълбочина между паветата. Площада ще се опитваме изцяло да бъде ремонтиран тази година. И пропуснах само да кажа за текето или лесопарка. Големия паркинг ще бъде изцяло също ремонтиран тук следващите няколко дни. А асфалт имате ли? Не бе разбрах. Асфалт имате ли? Асфалт в Русе има само в една асфалтова база. Тя от началото на века, там по някоя и друга година след началото на века, спира да е общинска. Така че от тази асфалтова база знам, че се взема асфалт. Комунално дейност също взема от там асфалт и за момента има асфалт. Продава се на общината, цената по договора е доста добра. Постигната е преди една година и сме я задържали на много ниско ниво. За нас цената на асфалта. Ние се строим големия паркинг, преди там те са все още на бетон, предполагам, че там ще има голямо количество асфалт да се хвърли. Големия паркинг се бетонира. 650 кубика на ден бетон, с машини, които за България са уникални, няма асфалт. Само пътната връзка ще е асфалтова. Пътната връзка се забави може би 20-30 дни заради влагата, защото трябваше да се направи пробив под булевард България и да свържат с вода и канализация в средната ивица на булевард България вървят тръбите. Мисля, че вече там връзката е направена. Сега се направи пътната връзка. И за другата седмица организирам с областния управител и всички институции среща с лицата, които ще организират дейността, за да може да се направи вече сработката на започването на работа на паркинга, на съоръжението, когато е готово. Защото мисля, че момента наближава. Не мога да кажа точно кога, но предвид темпото, с което се работи, дъждовете спират, защото се бетонира. Реално не може да се излива на бетон, но всеки хубав ден се използва. Буквално те мериха крайния срок в слънчеви дни. Последния път, като отидох, ми казаха, като идете 20 слънчеви дни, значи сме свършили. Господин, поставяте, но тъй като говорим само за улица, а мислено обикарам града. Скобеле от бензиностанция Лукойл, като се върви към Борисова посока, по пътното платно, нали там вече няма пешеходни пътеки, които да свързват математическата гимназия с двете спирки. Да. Имаме подлези. Да. Защо обаче все още стоят легнатите полицаи за намаляване на скоростта? Защото не сме ги премахнали. На Скобелев обаче се появява на този участък, който вие казвате, нов въпрос, там се строи нова кооперация. И тази кооперация, при мен идваха граждани, които имат в съществуващата стара кооперация гараж отзад в двора. И при построяването на новата кооперация ще се затвори възможността, която те имат да минават към улицата с бившия пионерски дом. Там ще се затвори, да, и съответно те искат и като трябва да се направи изход към булеварда. И реално ще махне. Еми, къде ще излиза? Аз не го решавам, ще мине през КОБД въпроса, но казвам, че има поредно такова искане. Има вътрешен двор. Той трябва да има изход. По тази, ако сте свършили, готов съм всякакъв
всяка информация да дам. Между другото, по отношение само да завърша с градската среда, има положително становище от басейнова дирекция, това изчаквам в момента и съм говорил с госпожа Христова на РИОСВ Русе, очаквам всеки момент тяхното становище за сключване на договор за изграждане на моста на Липник на Текето, за което са сложени и камъните временното съоръжение във водата. Така че там също се движи и в най-кратки срокове нещата ще бъдат приключени. Ще се сложи съоръжение, след което камъните ще бъдат премахнати. Отново, нали, използвам този широк форум чрез вас, никой няма там да прави път през водата, няма да се асфалтира и няма да се правят такива неща. Това е временно съоръжение, за да стъпи крана, да може да постави пасарелката и след това ще се изгребе всичко, дори ако трябва ръчно покрай корените, за да няма остатъци от камъните. Това ми е... Тези на 26 милиона, така ги ще пускаме. Не съм го мерил в километри. Не съм го мерил в километри, голяма част са междублокови пространства. Като искам на всички ви да кажа, в Русе нямаше анализ на междублоковите пространства. Те не съществуваха, те не са имоти. Значи междублоковите пространства не са имоти. На нас ни отне над половин година да обиколим, да обходим всички междублокови пространства и да си поставим целите. Ще направя обща сметка, но не е правена такава обща сметка за момента. Общинският съвет одобри вашето предложение, веднага ли започва ремонта? На другия ден. Моля? На другия ден. На другия ден. Образно казано, защото това има 14 дни за влизане. Администрацията е направила обследвания. Всичко върви в един огромен класьор. Всички улици са обследвани, заснети, направени и са готови процедурите. Първите две са на директно договаряне, следващите влизат събиране на оферти с обява. Там срока е 10 дни на процедурите и 10 дни за влизане на решението в сила. Това означава, че по светлия цвят имам процедури по около 22 дни да проведа за всяка, след което влизат на терен. Другите са процедури са най-дългите, там само оферти се събират един месец. Но те ще бъдат пуснати незабавно, т.е. те са готови процедурите. Трябва само да може да минат през обществените ни поръчки да ги качат. Предвиждате ли друго алейство, която все пак е одобрена по Петко Петков, Скобарен, Борисова? Където е възможно да има велоалея? Това има огромни тротуари, които биха могли да бъдат разделени. 7 метра е каквото знае линия тротуари. И спорно са асфалтиране в голяма част от тях. Да. Така това нещо е също подлежи на... Имам предвид, че... Просто трябва да го караме на КОБД. Природно така добре разположено. Абсолютно. Можем да използваме велосипедния транспорт и може би трябва да задължим тротинетките да минават по велоалеите. Това е друг акцент, защото шофьорите установиха, че не е велосипедистки са най-лошото нещо на света. И друг път... Това за Борисова е изключително възможно да се направи. Дали има друго? Абсолютно възможно да се направи. Това цяло освободител вело алеята, тя вървеше в мускула да имаше и пешеходна алея. Но сега на Сутремото няма пешеходна алея. И всички пешеходци са на вело алеята. След ремонта по Цар Освободител всичко, което е нарушено, ще бъде ремонтирано. И средната част трябва да се ремонтира и маркировката трябва да се възстанови. Това та моля просто да запиш. Да възстанови всичко както е било. Включително и зелените маси. Тоест тревата, където е имало, да се засъди и да се не забравя. Хубаво, хубаво. Господин Никол, този ремонт включва само улицата и тротуара. Около определен блок има проблеми с асфалта, ще се асфалтира. Има течове, се получават мазетата. На всички, през вашия въпрос, на всички искам да кажа, защото има голяма доза недоразбиране, около блоковете течовете са собственост на входа. Това се нарича водоплътен тротуар и хората трябва да се научат, че макар и да живеем в блокове, носим отговорност като за къщи. Това ми се случва вече редовно. Викат ме, защо асфалта до тук е равен, тук виж бетона как е. Викам, ти го виж. Той бетона е... Ваша собственост. Той е водоплътния тротуар на блока. Трябва да се съберат не много средства и да си направят замазка и да направят водоотвеждане. Не е толкова скъп с бетон и арматура. Но хората трябва наистина да своят и да се грижат за общите ни неща.
Има ли други въпроси? Ако не, исках на Енчо да дам да разясни. Заповядайте. Какво се случва с строителството на басейна в Нортта, другия голям заем, който е свързан с това? И при първа копка на скейт площадката през септември миналата година беше обещано, че тя ще бъде готова за 6 месеца. Това беше популяризирано. Как стоят там нещата към момента, защото все още нямаме това скейт? Ами, благодаря и за въпроса за парка на младеща, защото ми дава възможност да кажа и за фонтана, който се завърши, и за асфалтирането. Първо по отношение на басейна. По отношение на басейна, там е инженеринг, има инвестиционно проектиране и строителство. По една или друга субективна според мен причина, проектирането се забави. Обективна според мен причина, извинявам се, проектирането се забави, но всички съгласувки са готови. Има оценка за съответствие на проекта от строителния надзор. Това са невидими неща, които се свършват и смятам, че много скоро ще дадем първа копка на строежа, разрешение за строеж, първо разрешение за строеж. Като съм говорил с главния архитект, разрешението за строеж да бъде с предварително изпълнение, защото там околните имоти и нали, лицата, които можем да жалим, мисля, че няма да има от общината основания да се противопоставя това разрешение на строеж. Максимално бързо ще гледам да започне строителство. По отношение на скейт парка, непрекъснато разговори имаме. Там се наложи допълнително средства да се предоставят. Отделно през дъждовете, понеже се копаят и укрепват пръс и конструкции, отделно работата е изключително буквално за наечийска. Хорих няколко пъти да ги гледам. Там не се използват кофражни пана, както за мазана блока, ами просто вижте, че ти правят извивки и други неща. Ще го направят скейт парка. Фирмата е мощна, направила е няколко в България. Ремонтира се, просто влагата е... Не можеш да правиш във влагата нито кофраж, нито можеш да я затвориш с бетон и асфалт. Влагата трябва да й се остави време да излезе и след това ще се бетонира и ще се направи. А пък за парка на младеща, виждате също, на принципа стъпка по стъпка. Миналата година се направиха алея перистери и тази година пред английската гимназия и перпендикулярната, която алея продължава от улицата от Русенски университет и излиза на музея на транспорта. В плановете ми за до година е да продължим към басейна алеята и двете големи алеи до басейна. Това вече ще затвори целия парк. Нали, в частта около Розариума е правен ремонт. Ние направихме в началото на парка и вече трябва да се свържи средната част и да кажем, че след парка на възрожденците, който между другото предстои да се завършат последните три тесни алеи около паметника Левски и ще бъде завършен изцяло, и парка на младеща до година, живот и здраве, е цяло реновиран. Говорил съм с Златомира нещо, което не сте чували досега. Абсолютно съм убеден в това нещо. Абсолютно съм сигурен и ще го направя, ако зависи от мен. Там пуснахме на времето в Общинския съвет един имот на улица на алея Трепетлик за продажба. И нямаше интерес. Сега съм решил, доколкото зависи от мен, да не пускам никога този имот за застрояване. Той се намира на границата на парка в широката част на алея Перистери и стълбите за музея за транспорта в северо-источната част. Това е имот. Мечтата ми, и си говорим с Сватомира, да се разшири парк. Това е общински имот, абсолютно е възможно, ще даде възможност за гледане към река Дунав, защото е с лек наклон надолу и би било прекрасно. Нищо не налага, сумите, които би взела общината, не са такива, че да преодолеят желанието ми, примерно да сме хората, които свен, че реновират парка, го и разширяват. Според мен това е и просто към кажа, че е ново решение. Да, наистина го пуснахме преди година и половина, но мисля, че това е грешка. Ще се възстановим ли някога, ще го обеселите на парк за залата, за сметка там? Имаме количествено стоеност със сметка над близо 250 000 лева и ремонт на покрива, фасадата и вътрешността, като не може да намерим специалисти, които да възстановят съоръжението. Предоставяне на господин Кунчев и на общински пазари, а отделно съм възложил на това място да се направи постоянен атракцион. Тоест да, в абсолютна визия очаквам наистина скоро там да има постоянни съоръжения на това място. Господин Мусофинов, има една сграда, която е близо до басейните, някога е била ресторант, аз не се спомням, защото съм много. Какво ще стане? Имота е общински, сградата се купи от частен съдебен изпълнител от частни лица. И реално сградата е собственост на частно лице, а пък имота е общински.
и не мога да кажа. Никой не е дошъл до момента при мен да каже какво инвестиционно намерение има по отношение на този имот. Разбира се, с завършването на басейна, самите ние ще искаме там да няма такава сграда, която да загрозява средата. А и нещо друго, което според мен мина като новина така важна, мина първият търг за спирките на купчетата, които са павилионите. Имаше част от павилионите, които се взеха по-малката част от граждани и една голяма част се взе от едно дружество. Преди два дена аз намерих телефона на управителя на дружеството от наемни отношения и извиках управителя да говорим и мога да кажа, че в мен няма безпокойство. Не е имало, значи общината е пуснала търг, в който всеки може да участва. Не е пуснала спирките на куп, т.е. да бъде предопределено някой да вземе. Аз съм наистина удовлетворен и ви приканвам, преди да се пише, нали, защото отначало страхове възникнаха и заглавия видях, но по-скоро намерете управителя, вижте го, изключително млад и енергичен човек с амбиции на русенска фирма да се създадат работни места, всяка една от пунктовете да работи, което за мен в крайна сметка е важно, за да превръщаме обществения транспорт обратно в привлекателен. Това е важно да има обектите да работят. И сега предстои пускане на втората група спирки. Отново приканвам гражданите да дойдат и да участват. Ние после, нали, да казваме кой е... Другата новина беше за Гаровия подлез. Провел съм общо събрание, не пиша новини, не показвам обаче. Провел съм общо събрание с всички собственици. Първо ми отне време да ги намеря. Всички трябва да знаете, че това не е общински обект. Общината притежава идеални части. Идеални части обаче по документи притежават железницата, български пощи и група от малки съсобственици, както и една фирма Автобохемия. Всичките сме ги намерили, свързали сме се по телефона, всичките осигуриха представители, като само едно семейство от Шумен не дойде и от железницата ни казаха, че това най-страскащото, самите те нямат те считат, че нямат собственост там и нямат отношение към собствения подлез, дето води точно до гарата, не води до пазара, но ни написаха, че нямат собственост. Провели сме общо събрание с гражданите, бяха изключително заинтересовани. Направил съм техническо обследване, месеци ни от не, отгоре. Намерил съм откъде текът. Гаровия подлез е много сложно бетоново съоръжение. Проблема е, че на три места тече, бетона попива вода и тази вода, какъвто и ремонт да направиш вътре, е безпредметно. Постигнали сме съгласие, че почваме ремонт. От пилоните пред гарата всичко ще се разпокри, там са 400 квадрата, всичко ще се изкопае до бетон и отсреща при спирката до високия блок всичко ще се изкопае, както и в средата до един билборд. Отваряме го отгоре, за да спрем влагата и след това влизаме отдолу и действаме постъпателно. В момента си учредяваме етажна собственост с идеални части, за да мога да разходвам законно публични средства. Не може иначе в това сложна съсобственост да разходиш и един лев. Но там първо беше проучване на собствеността, намиране на координати на физическите лица, свързване с тях, общо събрание. Има много неща, които са предшестващи това да отидеш да кажеш, че си направил нещо за нещо. Не е просто като да напишеш нещо. Например, когато сме на темата паркинги, паркирането на четвърг въпроса на много трудно сложна централната градска част, пък и не само в по-великите, да го кажа това. Имате ли визия относно този проблем, как би могъл да бъде разрешен? Още повече, че гледам по групите във Facebook, има някакви петиции, които искат да регулират паркирането на собственици на имоти. Тоест да имат право да се паркират. Да. Първо, познавам част от хората, които са направили петициите. Живея в центъра и знам трудността на ситуацията. Това, което мислим да направим е следното. В момента се извършва оценка през генералния план за организация на движението. Работят експерти и учени. Имаме готовност да направим обществено обсъждане. В генералния план за организация на движението се предлага зониране на града в синя и зелена зона, което го има в много големи градове, което в крайна сметка рано или късно ще се случи. Няма да се случи обаче без обществено обсъждане и без това хората да чуят, да видят и да се чуе тяхното мнение, като ние по процедура имаме едно задължително обществено обсъждане. Аз
говорих с Митко, да проведем две, т.е. сега на една по-ранна фаза, да се представят разработките, хората да видят, за да има време да реагират. Не в последния момент вече да им кажем преди общински съвет, и тук има 3 дена, казал рекал и формално да се проведе. Нали, желанието ми... 30 дена на страницата. То накрая ще стои 30 дена на страницата, но ние ще проведем и по-рано обществено обсъждане, защото наистина ситуацията е трудна. Провежда много трудни опити през НОИ. Примерно, давам ви примери. НОИ е собственик на парцела на съборното училище Любен Каравелов. Имаше инвестиционно намерение да строят сграда. Сега те придобиха сградата на младежкия дом изцяло. Нямат на инвестиционен такъв подем да строят. Правя всичко. Първо писах писма да не го прехвърлят, имам отказ да не го прехвърлят. Сега пиша писма, опитвам се за срещи, да отворят просто вратите да го окосим, да може да се паркира буферно, защото това би помогнало и достъпа до Кея. Така че в такава насока направили сме в момента срещи с две компании за паркинги на няколко етажа, които се строят. Имаме анализ в момента от общинска собственост за буферни паркинги по кварталите, имоти, нали, които да се дадат да се правят още. Но в централна градска част няма такива имоти. Просто наистина средата е много трудна и тежка. Мога само да допълня. Заповядай, Митко. Лошото е, че това, което имаме, не се ползва достатъчно. Ще ви дам пример. Средно около 20 места на ден остават неизползваеми на паркинга на театър. При 70 места, 20 остават неизползваеми. Това е статистика, която я водим всеки месец, от месец октомври насам. Подобно е положението и на паркинга на Арена Русе, където има 149 места, остават неизползваеми. Единствено случаите, когато няма събитие в залата, около 100 места. Все пак този паркинг е голям и не се намира на голямо разстояние от центъра. Но работещи е необходими са 2-3 минути човек да стигне пеша. Има служебни абонаменти, които се предлагат. В двата паркинга има такива автомобили, които са паркирани. Има процент определен от общинския съвет. Аз бях съветник тогава, когато спорите на колко процент. Мисля, че има процент, до който може да се дават и месечни абонаменти в паркинга. Така не се ви използват. Взимата са свободно, ще ги ползват. Дори в генералния план мога да открехна малко. Там е предвидено да има паркинг, който е за около 900 автомобила. Тъй като има ниваи в новия строеж, които трябва да бъдат паркинги, също под арената има други възможности, така че може да стане един голям център за паркиране в централната градска част. Друго. Заинчуваме да кажем. Искаме да ви разясним следва много програма за празниците и ви каним. Ако имате търпение, бих могъл да анонсирам някои неща, които предстоят да се случат накратко. Не само на 6 май, а до края на месец юни. Месеците май и юни са много наситени. Тая година за организация на събитията през месеците май и юни поканихме на работна среща ръководителите на нашите културни институти, Историческия музей, библиотеката, Художествената галерия, също така операта, кукления театър, драматичния театър, за да може абсолютно всички институции, имащи отношение към културата, да бъдат включени заедно с техните специалисти. След това програмата за 6 май беше разгледана и на Обществения съвет по култура. Тя е доста богата. Вие вече сте видяли съществените неща. Откъде да започна? Може би от днес. Днес е 4 май. Днеска под патронажа на кмета е концерта на ансамбъл Българи с патриотична тематика. Всички ще му се наследим, надявам. Паисий. Ще бъде много интересен. За пръв път ще се играе в Русе. Утре имаме отворени врати на задругата на народните художествени занаяти. До този момент тях не ги бяхме ползвали, не бяхме разговаряли. Изминалото, преди няколко дни на миналото съвещание с директорите на училище, обърнахме внимание и се надявам, че групи деца ще посетят задругата на майсторите. След обяд утре от 15:30 е тържествената сесия на Общинския съвет. Вие знаете, 6 души ще бъдат удостоени с званието почетен гражданин на Русе.
От 18 часа вечерта, предполагам, ще се видим с част от вас, в художествената галерия откриваме изложбата «Диалози на поколенията». Знаете, че имаме юбилей 90 години, Русенска художествена галерия. Вечерта от 20 часа ще е загряващия концерт на дует Ритон за същинския празник на нашия град. Тук ще бъде на Централния градски площад. На 6 май в 9 часа започват събитията. Историческия музей отваря безплатно врати със своите постоянни експозиции от 9 до 18 часа. От 9 часа ще е и празничната света литургия. Нашата официална церемония по случай 6 май, деня на Русия и деня на храбростта на българската армия, ще бъде от 11.30 часа, малко късничко, но заради церемонията на митрополията ние забавяме, защото в церемонията са включени свещениците от Русенска митрополия, затова от 11.30 часа. Междувременно от 10.30 Дружество традиции и Народно читалище Стефан Караджа. Тук ще са разположили павилиони с военни униформи, оръжие, предмети от бита в една от алеите пред паметника на свободата. След приключване на церемонията пред паметника на сръбско-българската война, в 12 часа ще започне хепанинг с участието на Националното училище по изкуствата на площад Хан Крум. До сега не бяхме правили, сега обаче надявам се ще бъде интересно и мисля, че големия поток от граждани, които от единия площад ще подходят към Централния градски площад, ще имат възможност в този момент да видят и това, което в момента представят Националното училище по изкуствата. Там. От 12 часа пред доходното здание имаме Русе дирижира операта. Миналата година го правихме. Прие се добре. Предложиха и колегите от операта сами това нещо. Така че от 12 часа е Русе дирижира операта. От 13 часа се включат актьорите от драматичен театър Сава Огнянов с своята идея «Ловци на театрални съкровища». Ще има и награди, подаръчни ваучери за спектакли. Направихме разяснение и самия театър пусна определени разяснения по възможността за участие на граждани в цялата тая игра, която ще бъде тук позиционирана в градската градина. Има ги вдигнати на сайта, пиарите също знаят, на сайта на театъра също са вдигнати. Аз лично ги видях и съм ги споделил тези разяснения за това. Кукленият театър има една много добра постановка, Трети прасенца. Те ще изиграят в 13.30 на сцената пред съдебната палата и ще изиграят два пъти, след това ще изиграят и в парка на младеща. Да, по-късно. От 16 часа ще бъде хоротеката с фолклорен танцов театър Найден Киров и правим и следващ център, четвърти център, вечерта от 16 часа в парка на младеща. Празник в парка, в който ще участват както кукления театър, така и нашите градски младежки доми, общински детски център за изкуство и култура. От 17 часа ще е концерта на Big Band Русе и от 18 часа гражданите ще могат, тези от тях, които са изявили желание, да участват в три безплатни опознавателни обиколки на български и английски език с професионални екскурзоводи. Три маршрута са уточнени на русенски забележителности. Тръгват от 18 часа пред паметника на свободата. Имаме вече запитване от граждани, надявам се, че ще се случат нещата. От 20 часа пред общината е концерта на Николина Чакърдъкова, Мария Чакърдъкова и Неврокопския танцов ансамбъл. Ако искате, може и други неща. Да. Ето тук отдолу е. Да, следващото нещо, което исках да ви кажа. На 6-ти, малко преди церемонията от 10 часа в сградата на библиотеката, ще бъде открита, ще бъде достъпна за граждани изложба, която вчера се откри официално, а именно Русе през обектива на фотографите от края на миналия век и началото на този, но ще бъде в уето. И ще бъде интересно хората, които идват на церемонията, не да знаят, да могат да дойдат. И друго, което Енчо няма как да каже и да знае, е, че от 11 часа до 5 на 6 май на градовия мост ще има бънджи скоко. Ще има бънджи скоко. И има ли го във фейс? Това са любителите на екстремни преживявания.
Да. Еми, значи, Енчо... Той ще иска да скача само срещу 50 лева празнична цена. Ти заповядай, аз съм. Аз ще въздържа. Комарите се пръска, има програма за пръскане, когато не вали дъжд и когато е сухо, колегите непрекъснато работят. Тук искам да дам допълнителна информация, че освен пръскането, което е с фирмата, е в обем два пъти повече от пръсканията преди предната година. Тоест по новия договор цената е два пъти по-ниска, парите са запазени, пръскане повече. Ние имаме обучен служител 6 месеца в Националния център за разни паразитни болести и закупена такава машина, която до сега стоежда само в фирмата, която ползваме, за да може, когато е необходимо, при масови мероприятия, когато има сигнали и нужда, ние можем също да напръскаме допълнително извън договора с фирмата, което е способност, според мен е важна, защото има сигнали, има нужда и така.